The Voice. The Voice. Backstage. Здравейте, приятели, аз съм Мари Никол, а вие гледате телевизия The Voice. The Voice. Ами, вие тук слязахте при мен и аз тотално забравих ума и дума, а само да ви кажа, че преди малко взимам се аз интервю и си пея. Бич си ей лак, бич си ей лак. Как беше, момчета? Си викаш, защо работя? Да. Най-якото нещо е, когато правиш музика и имаш възможност на такава сцена, на такива хора да я изпълняваш, защото в крайна сметка ние я правим за това. Не я правим за да си я слушаме на слушалките, правим я за да я пееме по този начин. Така че благодаря ви и на вас и на публиката, защото беше страхотно. Добре, някой нещо ще допълни ли? Няма повече, това е най-хубавото, което можеш да кажа. Единствено ме е яд, че това е последния концерт и се надявам да има още много такива концерти и такива събития в България и света. Да, това беше последния концерт. Не, много ме изкъпи точно, че явно, защото е последния и толкова голям, защото морето от хора, имам чувство, че стигаше и до Люлин направо, разбираш от сцената. И беше толкова яко и наистина много благодарим на The Voice и на Coca-Cola за това яко изживяване, което ни подарих. Добре, кажете ми, до края на годината с какво ще ни зарадвате? Не може да гарантираме, че ще ви радваме с песни, но ще се постараваме по всякакъв друг начин да ви зарадваме с готини неща. С съдържание. Да. Каквото и да значи това. Ще пълним. Добре, реакции, влогчета. И наистина сме подготвили нови работи, ама още не са готови, за това не казваме. Цяло лято чакаме Дули да се завърне, за да може да подкараме всичко, тука, което сме планирали. Ами той Дули по шкембета напред-назад. Да. Шкембета най-вече. Добре, и така сте се събрали тук трима мъже. Кажете, моите устни как са? Много са ти хубави. Еми добре, браво. Те са комбинация с всичко останало. Просто... Благодаря. Малко си... Ако не беше жена, ще ти го изпея, ама е, да. Представи, ще го изпял. Нали го пях преди малко, просто имате още публика. Добре, ще се чувствам поздравена. Ами добре, много ви благодаря. И ние така си продължаваме с остатъка от супер якия концерт. Последен концерт на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Чао! Дай да пия от твоите уси, дори да голи се твържите изкусни. Дай да пия от твоите уси, дори да горчи, те за мене са вкусни. Backstage. The Voice.